Ако си спомняте, миналата година пред вас заявих, че организираме турнира с цел и с идея да се превърне в традиция. Ето, второ издание, отново 10 отбора. Наистина, мисля, че ще се получи един добър турнир. Виждаме цветове, един хубав спектър от отбори. Надяваме се да се случи един добър турнир. Най-важното е да се получат хубави мачове, да има емоции, да има радости и нека най-добре победи, естествено. Искам да кажа няколко думи като цяло за дейността и на ФК Юнак Ардино и относно поддръжката на стадиона. И в този ред на мисли да благодаря на общинското ни ръководство за съдействието, за помощта, която оказват, защото този стадион, тази база я няма почти никъде и ние като ардинчани, като жители на един малък град, може да се гордеем с тази база, която ние имаме, защото тя е от най-високо качество. Тук да отбележа и заслугите на Метин Мустафов, който се труди и поддържа този терен и е в това състояние, както виждате. Наистина базата ни е много добра. Искат отбори от различни градове, от различни области да играят тук. Това е повод за гордост. Ние, ардинчани, трябва да се гордеем с тази база, която разполагаме. Трябва да се гордеем с нашия клуб, с нашата база, защото Юнак сме се доказали, че сме много добри. Повече дни, защото, както каза Ясун, сега тук трябва да обещая нещо. Не? Така, вие ме поставяте. Матио чака. Ние с него сме разговаряли по темата. Малко още неща липсват на този стадион, но с времето надявам се да ги попълним. Липсва една хубава сграда, съблекалния с фитнес и така нататък, както подобава с стадион, който е на такова ниво. Аз за стадиона, разбира се, също ще благодаря на Метин Мустафов, Матио, за огромните усилия, които полагат. Иначе винаги съм казвал, че правенето е нещо, но поддържането е още по-трудна задача. За всяко едно нещо се отнася това. И за градска среда, и за това, и за пътища, и за всичко. Тоест, с правенето ангажимента ни не свършва. Ангажимента те първо започва с поддържането на инфраструктура. Затова така, сега в тази тематика няма смисъл да влизаме. Вие сте дошли тук да покажете своето майсторство в футбола. Аз пожелавам спортсменство, приятелство в двубоите и най-добрия нека победи и вземе купата. Благодаря, че дойдохте. Наистина, спортсменството и приятелството са най-важни. Всичко добро и желая. Благодарим, господин кмет. И нека да продължим с нашия график на срещите. Много да благодарим на общинското ръководство за уважението, че са тук, че спорта среща подкрепа в тяхната.